Гей, по барбекюто гей колко много има. Отвори вратата. Това не се вижда нищо. Оле, то е хубав сняг обаче. Какъв такъв? Оле, ти е погледка долу до вратата, колко е. Тиденцата. Сима! Сима той! Симата е един стежен човек. Get it out! Супер много сняг, ма тиди, много. Много тиди. Ей, снежни швейци. Оле, Сима, да ви къде снежни! Снежен човек. Тиденце, ниве, какво скачаш толкова много? Hey guys! Are you having fun over there? Yeah, I'm ski jet. That's cool. Snowboarding there on the deck stairs. Yeah, the snow is pretty nice. Тиден, no. Тиденце. Симба! Ей, Симба, гера!